Клиентът винаги е прав. Това е една от най-опасните глупости, на които вярваме. Звучи любезно, звучи търговско, ама в реалния живот не е вярно. И днес ще ти кажа защо и кога е време да кажеш до тук. Има клиенти, които са прекрасни. Плащат на време, уважават работата ти, знаят какво искат. Има и други, такива, които искат промяна след промяна, после не харесват, после забавят плащането, после критикуват пред други. Ти им даваш, те взимат. Ти се напрягаш, те не се успокояват. И в един момент разбираш, този клиент не ти носи печалба, носи ти само главоболие. И то скъпо, защото ти отнема време, което можеш да дадеш на добрите клиенти. Истината е проста. Не всеки клиент е за теб. Има клиенти, които пасват на твоя бизнес. Ценят те, разбират те, плащат ти. Има клиенти, които не пасват. И това не значи, че са лоши хора. Означава, че си неефективен с тях. Че твоята оферта не е за тях. Че си губиш време и нерви и те пак не са доволни. Това не е win-win. И най-доброто решение понякога е да се разделите. Културно, без драма, без скандал. Как да разбереш дали клиентът не е за теб? 3 неща. Първо, ниска печалба. Сметни колко време му отделяш, колко промени правиш, колко нерви харчиш. Ако печалбата на чая е под минималната, не си струва. Второ, постоянно напрежение. Всяко обаждане те стресира. Всяка среща завършва с недоволство. Това не е бизнес, това е връзка, която те изтощава. Трето, забавени плащания. Винаги има причина. Утре, другата седмица, сметката не била изпратена. Ако имаш и трите, приятел, този клиент те топи бавно, докато ти се усмихваш и казваш, клиентът винаги е прав. Какво да правиш? Не ти казвам да му скочиш и да го изгониш. Казвам ти, действай прагматично. Първо, вдигни цената на този клиент. Ако остане, поне печелиш повече за усилията. Ако се тръгне, спокойно. Ти си спестил главоболие. Второ, промени условията. Кратки срокове, авансово плащане, ясни граници на ревизиите. Трето, ако нищо не помага, разделете се културно. Благодариш, пожелаваш успех, препоръчваш друг, ако има такъв, без драма, без лоши думи. Просто това не работи за никого от нас. И така, клиентът не е винаги прав. Клиентът е човек. Понякога е чудесен, понякога не е за теб. Имаш право да избираш. Имаш право да кажеш до тук. Учтиво, професионално, без вина. Това, което спестяваш, време, нерви, пари, може да насочиш към клиентите, които наистина те искат и оценяват. Ако искаш да проверим заедно, имаш ли такъв клиент? Линк в описанието.